Та, Том и Джери. Две имена, които няма как да мразиш. Това са единствените герои, които могат да забавляват всякакви хора, на всякаква възраст, от всеки край на света. И то без да казват дори дума. Но през изминалите близо 90 години, концепцията за Том и Джери е преминала през доста промени. И света е видял десетки различни адаптации на нашите любими котка и мишка. Някои добри, някои не чак толкова. В това видео ще разгледам всички Том и Джери анимации, правени някога. От класическите шортове до поредицата на Cartoon Network и дори аниме версията, която излезе миналата година. Да, точно така. Има Том и Джери аниме. Нека да започваме. Това са оригиналните шортове на Хана и Барбера, за които повечето от вас се сещат като чуят Том и Джери. Класическите кратки филмчета, в които Том гони Джери. Какво да кажа? Просто съвършенство. Е, сега, разбира се, бяха леко ръв на моменти и съдържаха някои ненужно офенсив шаги. От тук е епизода, в който те са депресирани и чакат да ги блъсне влак. Което не знам как редакторите са одобрили. Има три периода. Първите филми на Хана и Барбера, след които тези на Джин Дайч, които са обективно най-лоши, и накрая тези на Чък Джонс. В България ги даваха от 90-те, чак до началото на 2018-та по БНТ, Cartoon Network, Boomerang и дори Super 7. Тях съм гледал най-много и няма как да не призная колко са добри и колко голям е техния принос за индустрията. Често казвам, ако не знаех историята им, никога нямаше да познае, че са анимирани преди да се роди баба ми. Добре, това е леко странно. След като шортовете получават баклаш, че са прекалено агресивни, Хана Барбера решават да направят шоу за котката и мишката, в което те са приятели, а не врагове. Някой го наричат извращение, но според мен не е толкова зле. Въпреки, че със сигурност предпочитам оригинала. Тук вече американците откриха възрастовите рейтинги и слабстик комедията се завърна. Това шоу е сочено за най-лошата адаптация на Том и Джери някога. И съм абсолютно съгласен. Анимирането беше мързеливо, войс актинга също. И дори не може да се оправдае с възрастта си, защото оригинала, правен 40 години преди него, е в пъти по-добър. Музиката се повтаря прекалено много и дори не е написана специално за сериала. А самите сюжети са като на оригинала, ама от AliExpress. Ами, това е каквото казва заглавието. Детска версия, в която Том и Джери са бебета. Беше изключително близко до оригиналните филмчета, но разбира се с една идея по-малко насилие, за да е подходящо за по-млада аудитория. Даже на моменти буквално имитират шортовете, пресъздавайки моменти от тях едно към едно. Не знам какво да кажа. Добро е за това, което е. Това е първата Warner Bros. Версия и според мен е една от най-добрите някога. Опитва се да прилича на класическите филми, но едновременно да е модерно, и добре му се получава. За човек роден в този период, неговите сюжети ми бяха една идея по-релейтабъл и анимирането безспорно си беше динамично. Трудно ми е да го нарека най-добро, но за мен поне влиза в топ 2. Гледайте го, ако търсите добра съвременна Том и Джери комедия. Това изяде прекалено много хейт без смислена причина. Да, променя артстайла и концепта, но можете да му дадете шанс преди да коментирате. Като цяло е добро, забавно е, има този класически Том и Джери вайб. Дори анимирането му да е леко статично. Добро разнообразие и според мен има причина да е продължило толкова много сезони. Не заслужава да се пренебрегва, само защото е по-ново. Това са два уникални шорта в класически стил, които за съжаление въобще не бяха рекламирани. Бяха качени ей така в HBO Max в САЩ, без никакво предизвестие и само месец по-късно мистериозно изчезнаха оттам. Като до България така и не стигнаха. Те бяха нещо като маркетинг за филма от тази година. Но въпреки това заслужаваха повече. Бих се радвал да видя цял сериал с поне още 10 такива шорта. Но уви, това едва ли ще се случи. 2021 беше много добра година за Том и Джери. Добър експеримент е. Има свежа идея и не лошо изпълнение. Като единственото, което не ми хареса, беше саунд дизайна. Сякаш актьорите в английското аудио са записвали от вкъщи. И звуковите ефекти ги е регулирал някой без слух. Да, това са Том и Джери. И да, това е анимето, за което говорех. Идеята е да са калай и да привлича японския пазар. Не прилича по никакъв начин на оригинала. Тук те са приятели, които имат магически сили и се забъркват в бъркоти заедно. Като тук имаме и трети герой, Тъфи. Щото що не. Изглежда много сладко и става за Comfort Series, но като цяло не е нещо, което бих изгледал до край. От Япония отиваме в Сингапур, където се развива азиатската адаптация, която излезе преди дни. Кефи ме повече отколкото очаквах. Арт стилът е готин, героите не се страхуват от цензура, фоновете са красиви и за мен е глътка свеж въздух да видя тези герои в по-различна обстановка.
като в този случай са в друга държава с различна култура. Дано стигне до България. Ако това видео ви е харесало, препоръчвам да гледате и това тук за Бентер анимациите. И разбира се, можете да се абонирате, ако за първи път сте тук. Този месец беше доста добър за канала и съм ви супер благодарен. Надявам се да продължаваме в същия дух и да, до скоро!